Виж колко е дълбоко надолу, вижте. Тоест, дерето. Смятай, този сбор е около 20-25 метра висок. Дерето има още надолу. И продължаваме. Първата кола мина. Сега сме на втората. Васето като стар морски век прави някакви осморки, въздух. Авторадио. Стоп! Имаш 30 см лебедка. Стига, стига! Трябва да влезеш, Васе. Добре, ще влязат тия лаки тук отзад на броя. Добре.